Ама е там на моста, не? Само явно там мост. След това тук. Ще спрат малко работа да си починят. Не бе, ще пратам, но... Няма да е вече така по време, как да направя. Дали? Те имат вече такова, имат трафик, трябва да го направят това. Какво ме е готово, те не гледай как е разкъртено. Аз се разкрепил, че много тежко става. Да. Това се не кара без кара, бе. Да. Аз ме изпревари, жут. Жак, мамо. Изпустен. Хайде, пускай по-е, ще го видиш това. Да. Много пътува. Голям просто няма го пускам на никой. Мамо, я виж. Майната му. Само моста им остава. Да. Тук като трябва сигурно ще го обставят с разсталачи да изглежда готово. Така, пълно. Поне да бяха отворили по-рано другото порно, той е готово, те още го държат затворено. Точно това века ми, това така беше. Да го посетете така и готово, малко след това се откриваш. Да. Готово. Да ми сега да се да се беха пусти да изкараш, отгоре да пусти тук един от... Да. По-ги бе. Имаше място, може да влезе и така. То... Ние го излез. Ой, ти почти. А тук може да влезе. Както кажа, тук нещо. Тя и как беше имаше попал. Да. Явно се го попал там. Още да го направи как трябва, да. Това не караме тук, това едно попал няма. Аз прем си снепим един конус. Си го турал нас в стаята като украс. Ей, Томас! Да го стърпи. Не знам, всички отиват тука. Какво прави, бе? Допре си бута на стеята и крещи на нека. Явно тук не е още за каране. Ма всички влизат тука. Не за каране, да се така говорите. Да. И не познайте си най-печа. Кой е то открадеш? Казвам, че откарам ден. Аз намаля по стъпалото, нали? Да. О! Пуснахин! Да го псу. Има ли тръпало даде? Ще му е дай ми леко. Ема тук е убав път, же. А тук не път, е там надолу. Път е старен. Що? Има напред и видяк.
Добре, стигнаваме в Плевен. То копе около Z. Кажи 0006. Айде, предлагаме да. Да, бе. Трябва да се директно с мратно поло. От на Хитлер новобранската. С различни гуми. И го кара жена май. Направо си е жена и то правичка. Тук не знам какво се предполага, значи минава. Представяме си, че е зелено. Тук не значи зелен. Щом всички минават. Да, ние тук няма да се тук е стоява. Да. Това. Тези постави. Стари акумулатори. Акумулатори. Трябва да се включим как се отдолу. Няма чертичка за пренасене, директно. Тук гладък пътя. И тук имаш кой да каже. Те са по-нагоре. На срещното е по-зле. Само обичат на Апо, не искат да се залагат тебе по пълдатите и не. Там Да. Това няма да тук, това не може да Те са го оправили. една пескочка с 5 от шар. Значи навръщане по среща.